Трябва да се дига нагоре. Това поема. Той влиза вътре, колкото да е. Да, той изчита. Сега играе на главната прикошка, по него снимаш точките, пращаш пак на някакъв ход. Веднага. Супер удобно е. Натискаш на DVG, ако искаш да трасираш от него, той генерира всичките вертекси на него. Другия вариант е, че има аз че има контура на една сграда, за 2 секунди става. Вземаш прокриваш на планата на това. Колко е много по-малко, колко е формет на данни, карваш го вътре към проекта, ево, примерно, като имаш трасиране на точки, избираш като отпада, ето тази дивотия, избира графичния